Така, сега ще ви покажа. Това е моят процес при дигитално рисуване. Тук рисуваме едно момиче, което кара колело. Къде му отиде раницата? Така, мен ще направя някакъв ефект. Нормално. Така. Това е едно момиче, пътува през пролетта. Хубаво пролетно време и решава да си кара колело. Разбира се. Така, ето вижте. Не съм с лице към камерата, но нищо. Сега да видим какво правиме. Така. Значи раниците, това е, и не знае, че това е съсвива в социума. Това е, че 89-та година е това вече край на соца, т.е. и вече раници имало. Предполагам, вече значи, че имало раници. И това е раничката на момичето. Примерно, чул съм, че в други държави карат носвете отразителни неща. Така. Това е ципа. Може да не е съвсем много. Да видим тук да е бял цвят. Чакайте малко, че тук е едно нещо малко с това, ще се буде с една игра. Така, ето. Тук нещо ще затворя тази игра, защото тя на време ти отнема и ми лишава възможността да си правя такива хубави илюстрации и картини. И тук, ето вижте, ето това е. Една хубава раничка. Значи това е с соца, а това е това момиче. Значи това е една история от соца и това е една героиня. Сега няма точно да. И това момиче в разказа се разказва като момиче отива някъде и това всъщност отива при едната си баба, решава да отиде с колело. Просто защото иска да кара. На пътето на соца колелото си било много. На пътето на соца колелото по принцип било много необходимо. То си било много необходимо нещо. Та програмата сега. Програмата, която ползвам, това е Krita, се казва. И тя, за разликите програми на Adobe Photoshop и на другите, тя си е безплатна програма и нищо не изисква. Инсталирането е супер лесно. Аз съм тук мисля, че съм с пета версия. Да, с пета версия на програмата Krita и тя предлага доста добра програма си е. Така. И така. И това момиче решава да кара колело. Това колело е скалници. Той на соца не знам дали имало шосени велосипеди, сигурно не е имало. И просто би трябвало да има шосе, защото колкото като е шосейно, като няма калници, се движи по-бързо и по-лесно се кара. Поне така съм виждал. Аз съм виждал дори такива колела с такива гуми, които не са шосейки. Обаче, които просто не са шосейки. Но които разбира се не са шосейки. И просто обаче виждам такива колела, които са тип по-ниски колела, обаче да кажем нямат такова амортисьори. Ако съм виждал хора, които карат и как ходят на едни големи разстояния, даже качват едни големите нивелации с тях. Това точно не е шосе къде. Това е градско колело. Не знам какво става, но ми това да направя хватката, но спокойно.
И тук това момиче отива с колелото, както и да е. Махна калниците, защото полезно се кара с такова колело шосейно. И става извън градско и това е всъщност действието, което се развива. Действието, разказа, може да се развие навсякъде. През сонца, тъй като всичко уже било еднакво. Обаче това специално се развива в... Специално това е една моя история. И просто развива се... Това нещо би трябвало колело за такова, трябва да е купено на някакъв пазар на черно. В България е такъв пазар, поне който знаме. То е ясно кой е Димитровград. Да. То там си е просто... Той си от много, доста време си е там. И там може да ме велосипед, примерно. А не знам в други пазари в София, но знам за Димитровградския поне. Да си вали французи. Да дават ни... Да си вали французи да правят репортаж за този пазар. Но както и да е, гледайте колелото сега. Значи това момиче кара и аз самият много карам, признавам си го, знам. Така не се, още не съм се научил да карам колело, да е. Просто малко това ми при моменти това ми е минус. Защото просто става, като ходя пеша, аз много се уморявам, като ходя пеша и като ходя бавно. Аз съм млад човек. Колелото просто е по-удобно. Примерно на село Лозен, като отиваш, примерно в село Лозен, на село просто като отиваш, като минеш от единия край на селото, чак до другия, просто разстоянието е прекалено наистина много голямо. Не е чак толкова голямо, дема, сигурно има около 1 км. Но за нас лично, като съм отивал от един край на Лозен до другия, и просто се получава така, че се получава така. Се получава така, че всъщност е... Оу. Значи, това момиче просто ми се струва, че нещо... Не. Прави ни работи, които не трябва. Малко... Стой. Наш коля. Чакай, рамка е велосипед. Вземи рамката и тази от рамка направи така, че да бъде че да бъде все пак за момичето да бъде нагласено за височината на момичето. Защото това е наистина важно. Височината на седалката е много важна. Така. Хвърлянето на соца, колелата, не знам какви са ми точно, но силно имало шосейки. Но тия колела е било пух. Пух немско гедеско колело. Това не знам дали е пухче, не. Това е данско колело. През соца може би имало такова. Не знам точно как е. Сигурно може би самата идея е да държите ходят с такива. Става дума, че ходят с по-свободни дрехи, по-дълги такива, като локти, като поли, просто наистина е било по-удобно да е рамката да бъде направена по този начин. Специално това колело е хубаво, значи това обикновено момиче, обаче от соца му силно просто имала, пак има някакъв начин, за нея всичко. Защото тя се, все пак главното момиче на семейството. Поне такава е историята. Така. Чакай да видя какво става. О, не, тия трябва да ги обединя заедно. Сливане с долния слой. Добре. Ето вижте момичето. Сега тук малко анатомията е много важна. Защото аз съм художник и би трябвало да я спазвам. Така. Оп, чакай, не такова. Взимаме пипета.
И с тази пипета просто взимаме ето така. Аха. Така. След това. Тук момичето все пак трябва да има врат. Косата няма как да стигне толкова много до врата чак. Колкото и да е голяма, косата не може да стигне до... Косата на едно момиче не може да стигне до шията. И даваме Е. Тоест малко да поизтрием. Принцип черепният дял е най-важен. Черепният дял е по-голям от този на... Така. Може би малко прекалих сега. Трябва пак да наостря пътичката. Пак взимаме пипетата. И пак слагаме това. И ето. Слагаме на момичето. То не се трие това. А да видим. А, чакай се на български и това е много проблеме. Оп, оп, оп. Чакай, не. Какво стана? Изтръхне момичето ли, бе? Момиче, къде те изтрих, бе? Ей. Чакай сега как става, не. Контрол Z. Контрол Z се обменя. И сега тук трябва да това да се изтърка. Стой. Да видим това от кой слой обаче. Затова взимаме селекция. Ето. И правим следното. Айде, защо не се оправяш? А? О, да. Трябва да го намалям, да направим на латиница. Иначе клиничните команди не работят на кирилица все още. Все още нямаме клавишни команди на кирилица. След това да селектирането така се маха. И след това. Сега. Тук ли е все едно е... Той. Б. И след това. Тук е П. Пи. След това пак четката избираме. И правим следното. Така. Айде. Значи тази част тук така трябва да влезе, че челюстта трябва да влезе по този начин. Челюстта просто трябва да влезе по този начин да се е така. Се съединява с мозъчния дял. Така. Тук е шията. Само че се трябва да има по-красива шия. Не. Не, Нашко. Чакайте малко, не. Аз обърках тук слоя. Много е важно, като имаш някакъв слой, да се работи в същия, да се работи в отделни слоеве, защото просто е много по-лесно. Така. Тук махаме тези работи и почистваме фигурата. Лично малко би аз, които си няма много навик да завършам работите, но този път искам да бъде по-завършен, защото това все пак това е илюстрация за един проект. Като работя, то повече приятели знаят какъв е. Значи правя се на писател, на художник. Може да се правя, но все пак. Така. Сега това вече трябва да е на плоскости главата. Така. Не като баба. Чакай, не трябва да бъде. Стой. Пак обърках слоя. Много е важно да си правиш слоят.
Не, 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 не. Не, не, не. Не, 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 не. Всъщност да. Като говорят нашия край меко. Ние. Да. Като нашия край говорят меко, нашия Хасковски край. Така. Да видим какво правиме. Той без това иллюстрацията. Развива се Хасковски край, да кажем историята. В земята на тютюна. Естествено. Как не, това е родни ми край. Хасково, дето има тютюн. Ето, когато се гледа и тютюн, къде се гледа сусам и се прави тахън, който се е много голяма част от нашата здравословна диета и това започва в Хасковско, разбира се. Защото е най-близо до, все сме най-близо до Турция се намира Хасково. Тук е и бозата. И бозата също е много един от голямите продукти на Хасковския край, това е бозата. Бозата е много и не случайно любимец е такъв прочут. Даже имаме даже на даже имаме наш роднина, който е бил работил такова нещо през соца, но вече там отдавна е затворено. Но нека да не говорим за бози и за такива работи, защото тук боза няма. Видите ли тук боза в картината? Не. Освен това и да караш колело с боза, по-добре е вода да пиеш. Ето. Иха. Тук горе-долу изглежда стана хубаво. Стана хубаво девойче. Ето. Млада жена, колездачка. Браво. Браво, нека да спортуват. Защото спорта е много важно. Хората спортуват добра форма, защото после от човек, който не ще започне такъв начин на живот, след това взема живота си вече взема живот вече ай, чул съм, че поне това е. Чакай сега да видя къде съм. Това откъде е това черно нещо. Е тази черна черта над лявата ръка. Ти ръце са качупени. Така. Ти ръце са качупени, аз ще ги оправя. Така ли ми да? Значи момичето трябва да има една буза. То знам, че април сега е катлятома. От не знам кое е 89-та година. Защото това е тогава става. Точно тази случка става 89-та година. И просто момичето кара. Кара, кара, кара. Кара из Хасковския край, разбира се. То къде доле да караш. Мирселския път. И така. То присъства тогава, знаеш как тогава транспорта не че е бил толкова, но после не е нямало чак толкова развит транспорт. Иначе по все пак си има определени часове транспорта. Си имал само определени часове. Транспорта си има точно определени часове и просто ето го момичето. Ярте ли е? Още тук се вижда много добре форма на физика. Да. И правиш това не е постигнал с някакви хапчета за ослабване и с някакви такива работи. Мисля, кое е постигнато с тренировки. Защото това момиченце, знаеш, ти момиченце гледаш момиченце, пък в това време гледаш една тренирана физика.
Да. И не трябва да подценява така ръста. Това няма никакво значение физическия ръст. Но, както и да е, ръста няма никакво значение сега за момичето. Самата история чак толкова няма, защото все пак това момиче изпълнява някаква роля. Просто има хора, които тогава, през времето на соца, са искали всичко да просто са имали някакви други алтернативни мечти. Независимо от това, че има такава система, социалистическа система, хората са намирали начини и са си обсъждали определени теми, включително и тези, които са политика, въпреки че официално са ги заманявали. И всъщност тази нощ това момиченце просто станало така, че по някакви причини, няма ги предавам всичките, но просто тя е заместена на дейността на един таен клуб в едно село. И просто точно това, че този ръст е нисък, точно това, че има такъв ръст, определен, точно, че има такава фигура, това нещо помага много, наистина голямо значение за дейността и в клуба, защото там се изисква някаква тайна мисия. Там е нещо, трябва да си като нинджа, супер е трениран. И нямам спирана на подробност точно в героинята коя е, но общо е супер тренирана. И тя, в принцип, дори в нейното семейство се смята за зоната момиче на семейството. И просто и тя, разбира се, има много така постижение, какви са наградите. Това наградите няма никакво значение за мисията, но това са, защото това нещо е парадокса, че като че всъщност си най-изявен пресоца, като си много изявен, просто трябва да си на малко партиец такъв, малко секретар. И обаче, да някакво комунизъм има такава система за всестранно развитие. Да. И така. Чакай сега да видим какво правим. М, м, м. Така. И сега какво правиме? Сега да видим. Значи не дай да обръщаш внимание чак толкова. Знам, не е идеално. Не, спокойно. По-скоро рамката да направя малко, да направя сигурно на 100 пъти по-бърз начин да стане всичко това. Така. Махнете това и сложете четката. С бутона B. И сега. Тук е нужно вече плътно нещо. Ето вижте какво хубаво колело. Предането на солнце е било много трудно. Това колело силно го е взел от някакъв пазар. Ясно откъде, ако е хасковския край, ясно от кой пазар го е взела. Ако това колело е дефицитно, да е, какво значение има? И това момиче на семейство трябва да има хубав велосипед. О, знаете ли какво? Чакай, тук съм сложил едно нещо, което трябва да ги съединя заедно. Така ли? Да, сложил съм един детайл от... не. Те работи ги махнаме. По-скоро трябва да се съединят заедно. Ето двата слоя. Сливане с долния слой. Айде!
И така, отиваме на село. С велосипед. Еха. Това е най-екологичен транспорт. А освен това и в СОС България, като принцип не рекламен транспорта не е вечер толкова редовен. Пак си имало транспорт, но днес не може да е бил редовен точно в тази част, която е живяла тя, защото тя живее около кръжния град, около Хасково. И, и просто правим това. Видяхте ли? Еха! И ето една готина колездачка. Готово. Приятно вече. Не знам. Приятна рисунка, хубава, светла. Хасковския край. Айде, Хасково, добре дошли. Така сваща то багажника. Стой. Ти кажа как става багажника, значи. Е така. И караш. Е така караш по... И караш по пътищата на Народната република. Както нещо кажа израз, с пътищата на републиката. И караш. И няма нищо, няма. Вятъра ТВ. И се развява всичко. Развява ти се косата. И пътуваш. Тън, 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 тън. Ой, караме нагоре с колелото. Айде, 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 тръгнахме и полета като дойде. Сега, което това момиче няма да кажа, но ще кажа, че това момиче в момента, тя в момента се чувства свободна, щастлива. Просто защото тя сега в момента ще кажа само, че възрастта й, историята също е важна, тя е на 18 години. Това вече си е пълнолетието, според законите. И това си мерено на съзряването, когато вече можеш да пиеш алкохол, можеш да ходиш с... Можеш да си излизаш, може да с приятели, да отиваш на дискотеки без придружител и, и можеш да си... Естествено, това е истината пред тебе има голям брой възможности. Имаш много възможности пред себе си. Да можеш да... И, и то ми да кажа просто, че ходи на едни изпити, в Софийския университет, то са... По-скоро тя ходи на консултации и се готви за едни изпити в Софийския университет. Сега няма каква специалност е, но ще кажа все пак, че нещо с точни науки. И нещо с точни науки, просто това е доста да се разрешава задачи. Така. Ето. Ето нека съм. И съм готов. Само тук имаше едно... Тук педалите трябва да... Не, всъщност има. Има, не се вижда. И ето. Колела. Аз всъщност колело точно... Колела като малък съм рисувал. Даже като малък бях правил едни почти карикатури. Бях направил на време, бях направил такива карикатури с едно колело. Имаш тогава един министър, Дянков. И Дянков беше, и той министър Дянков беше решил да държавни служители да карат велосипеди. Не с коли, а да са с велосипеди. И,
Тогава бяха нарисувани такива велосипедни картини. И част колелата винаги са ми били интересни. От село Лозен дори съм запознат с колелата от Соца. Балканчетата. Те още ето не са ми чак толкова лоши колела, балканчета, но все пак те са били български колела, наши, и са на качествени колела, като тези, които ви правят в Пловдив. Като примерно като Крос. И бяха, кои бяха още, имаше още едима, не мога да се сетя сега. Аз много не ги... Иначе сега реклама на колела няма да правя. Сега целта ми не е търговска реклама, ми целта е да направя една илюстрация. Ето, вижте. Еха! Отива момичето и се разхожда с колелото. Браво! Сега си помисля нещо, какво да направя. Идва идва последното нещо. Така. Идва последното нещо и това е... Само че аз къде съм го сложил. А, къде сложих подписа, бе? А, хайде бе, къде ми е подписа? Едно има специално лого, то е много важно. Така. Ей, къде ми е това подпис, бе? Ей, аз къде сложих подписа? Това не е тука. Ей, аз някъде нямах ли някъде лого тука? Все едно логото ми изчезна. Ей, къде си, бе, лого? Чай си мисля къде съм сложил това. Сложих някъде, където... Къде го сложих, бе? Не мога да се намеря себе си. Не мога да се намеря подписа. Ще намеря този подпис и ще го сложа и него. И най-накрая монограма. Много е важен. Но както и да е, картината вече е готова. И е готова вече да бъде направена като илюстрация към самата история, която разказвам. Каква е историята, може да се разбере по-късно. Да. Сега експортиране, там го запазваш. След това, като се сейфа, запазване на документ. И цялото трябва да се запази. И експортираме. Значи тук в готови илюстрации. Ох. Ще да направя в Ще да направя. JPEG. Да. Че вие коя беше... Коя глава беше? Така. Глава 22. Оп. Както и да е.
Това е, няма да гледаме тия работи. И гледаме какво правим. Това е. JPEG. Качество 80%. Добре. 7% е добре, то е за, ако е за веб, разбира се. И така. И просто това е. И сега ще мерим готовата рисунка. Къде е? Браво! Браво! Стига бе! Как ще е така? Не. Стига. Това е. Илюстрацията. Ето вижте я. Еха! Еха! Много хубава. Пролетна картина, чрез колело и караш. Какво по-чудесно от това? Вятъра те тука в косите, да птичките, да държеш свободата, пътя. Ето това е. Това е, приятели. Сега ще затворя, че стана 3-6 минути.